Понеже не съм ви скарала давна за това как се грижите за кожата си, се завръщам модерно с един списък от 3 неща, които чувам постоянно от клиентите си в салона и клиентите на онлайн консултациите. Имам 10 проблема и искам да ги реша с един серум или с една рутина. Не може да разрешите и акнето, и бръчките, и дехидратацията, и нарушената кожна бариера, и какво още, и пигментации, не знам дали го казах. Не може да се разреши всичко наведнъж. Хубаво е да се прави постепенно. Няма такива продукти, които да рестартират буквално кожата ти и да решават всичките ти проблеми. Да, има такива, които са по-комплексни и решават повече от един проблем, като например ретиноидите, но те отново не са панацея за абсолютно всичко, особено пък ако не знаеш как да ги използваш. Не обичам да вадя коза с рака на кожата, защото всеки си мисли, че в това мен няма да ме засегне, това не е за мен, това е за другите, няма да ми се случи. Добре, окей, няма да е рак на кожата. Ами искаш и пигментация. Искаш и цялото ти лице да е в луничка.